Добър ден, дами и господа, започваме нов влог, тъй като, както знаете, трябва да спазваме правилата по пътищата. Вече си имам оператор, затова трябва задължително да се абонирате да харесате този клип, защото ще е много дълъг. Мога да покажете едиторчето отзаде, който ще има доста работа тази седмица. Също мога да покажете най-красивото село в Смолянска област, Влахово. Ето го, топ село, така. Сега отиваме на Орлово око, доста интересна забележителност в Родопите. С моите приятели от София мога да покажете единия Никола Борисов и другия оператора. По-добре да не го показвам обаче него, защото жените ще хлътнат и няма да обръщат внимание на клипа, а на него. Не е това целта днеска. Ръчно изработени футболни бижута, защото футбол е повече от игра. То е страст, стил и лоялност към любимия отбор. Посети ни сега на coldchains.shop или в Instagram страницата ни coldchains. Не забравяй, че имаш доживотна гаранция и каквото да стане, може да ни пишеш. Друго какво ви кажа, ето вече сме в Смолян, мога да видите Устово. Специални поздрави за нашия брат и приятел Костадин Димитров. Много ни липсваш, братле. Нямаме търпение да напуснеш вече работа и да можем да си правим нашите мазаляци. Така, се включиме след малко, като сме там на Орлово око и ще почнем да разглеждаме. Утре ще ходим на Гърция, на таверна. До вечера ще ходим малко на наргиленце в Мадан. Значи много фенси, много сериозна работа. Много сериозна работа. Разбирате ли? Спираме тук на топли закуски, тук е пише момчето да хапне, едиторчето. Тук може направо да се качаме. Да, направо да се качаме. Тук все пак караме Мерцедес на този репатрак хубав. И да приключваме. Спираме за сега, се включиме като сме там. Ай! Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta que ansío mojar. Изплащам и не стигат нощите безсънни сами. Защо не ме предупреди? Всяка глътка вода ми става сълза, с водка преглъщам я. Пиша, липсваш ми, после го изтри. Сете се докладихме до тук 30 минути с този джип, но ще видите кадри преди това. Едитора мога да внимава, едитора да внимава кадри. И сега ще видим как изглежда тук. Това е Орлово око. Струваше ли си да идваме? Ще вземем после мнение по колата от момчетата. Колега, моля, снимай. Ето тук от ръба може да дам също. Там. На мен ми харесва, някой ако има страх от високо, тук е перфектно място да си го преодолее. Там има един хотел. Има рази с това, че излизате оттам, през пътечката и идвате от тук. Така, ще свършваме за сега, ще включим после като хапваме. Ай! Нещо лошо ли направих? Не помня, всичко си забравих. С кой докъсно... Заходно. Да уважиме бебчето. То беше тук, да няма от яко ще няма пахне по мен. Намираме се на втората ни локация, Дяволското гърло, който е гледал сериала Левала, който не го е гледал, много е пропуснал. Тук явно се фърят стотинки. Що се фърят стотинки, не мога да кажа. Преминаваме натам. Елате, колега, благодаря ви. Тук да снимате Дяволското гърло малко. Ето мога да снимате тук. Там може да видим през тази пътека и там. Цак. И после имаме 280 стъпала и излизаме. Ще ви снимаме как тръгваме да излизаме.
What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind, never mind, never mind. Мога да видите то по каците. Просто трябва да влезете в групата. Това е SafeBet в Инстаграм и Принц Бълтрив се пише в Инстаграм, ще влезнете в групата, ще стават неща. Така, бяхме там горе на кулата, тя виждали си, аз си колега, май се виждали там червеното. Бяхме, хапнахме, пинахме. Много се дава обаче днеска за снимане, така че би трябвало да ходим на джакузи. Като тръгнем там ще се включиме. Колко беше сметката? 105 евро. Добре, бе. Не е чак толкова скъпо. Мисля си, че е по-скъпо. Имаше там една чаша вино за 40 лева. Малко прекалиха, но е търпимо. Така че, ето пак може да снимате тук пистите, почивцата и така. Като тръгнем за джакузито, ще се включим. Дай! Добър вечер, отново се включваме. Тук може да видите часа. 22 часа и 7 минути. След тежки обикаляния по Памплора напред-назад хапнахме с момчетата. Ето едното момче, леко на градус. Много леко на градус. Полиция, я свали телефона. Ама не го спири. Абе ти от си не я сваляме, давай. И сега отиваме в Пампорово. Какво ще правим там? Проблема е, че нямаме нито резервация за план Б. Първо. Второ, нямаме хотел. Трето, ще пиеме със сигурност, аз съм взел колата, де факто няма как да се върнем. Трябва да измислиме къде да спим, как да направим, не знам какво ще става. Значи този влог ще е един от най-паметните влогове в този канал, разбирате ли? Затова трябва сега да се абонирате веднага, задължително да харесвате. Така, ще се включиме, като паркираме колата, първо това да свършиме. Трябва да не пропусна отбивката. Така, като паркираме колата, ще се включиме, да видим докъде сме стигнали. Включваме се вече 2 дена след дискотеката. Значи вчера нямаше какво правим много. Ходихме да гледаме Шампионска лига, бяхме много разочаровани. Всички, които сме залагали. Но нищо. И днеска е ден. На дискотеката беше много добре, просто нямаше как да се снима толкова. Остана ни топ преживяване, затова не сме се включвали вчера, защото понапихме се малко и особено момчето отзад, може колегата да го покаже. Леко се понапихме и затова решихме един ден си ядем почивка. Днеска нямаше какво да правим, затова в момента това е за Гърция и като отивам на таверна, там ще хапнем, ще пинем и ще ви снимаме, ще правим ревю на храната в Гърция. И дали в Гърция горивата са по-евтини отколкото в България и като цяло хранителните стоки. Така че очаквайте включване, ще включим след малко. За вас са 5-6 секунди, за нас още 1 час. Така, хора, прибрахме сам. Така, видяли сте от предния клип какво сме яли. И аз моето свинското го харесвах, обаче калмайна не ми хареса. Салатата Никола, Господ моля, оператор. Харесва ли ти салатата? Да. Харесва ли ти калмара? Да. Има ли нещо, което не ти харесва? Не. А вие, господин оператор, моля да дайте телефона. Вие какво ще кажете? Всичко ми хареса без калмарите. Не са моето. Бихте ли повторили отново? Да, В кабела. Вие, господине, бихте повторили, така ли? Добре. Ето, господин оператор. Значи, утре си тръгваме, така че Бога приключва тука. Няма какво да снимаме повече. Мога да ползвате код Принц в MrBeat и да поздравяте в код Chains. Ай! Живота има бедни и богати, има много шматки, има и тарикати. Знам добре, порасна в крайните квартали, помня ясно за какво сме си мечтали.